Здравейте! Ето ни отново в ефира на Детско БГ. Приятно ми е да съм с вас. Аз съм Анелия Хариева, педиатър в Медицински център Майчин дом, Варна. Темата на днешната лекция е недоносените. Нуждаят ли се от специализирани грижи? Категорично да. Да, с три удивителни. В по-предните лекции ние говорихме за това какви ще бъдат първите грижи за новороденото, които вие ще, и то недоносеното новородено, които вие ще положите в домашни условия. В днешната лекция искам да обърна внимание по-скоро на медицинските грижи, които се полагат за недоносеното новородено и какво ги налага тези специални медицински грижи, както и да насоча вниманието ви към основните показатели и основните дейности, които трябва да се последяват при недоносеното дете до 1-2 годишна възраст. И така, кое детенце е недоносено, накратко да припомня. Недоносени са всички новородени, които са се родили преди началото на 38-ма гестационна седмица. Трябва да ги различавате от децата, родени с ниско тегло при раждането си. Децата с ниско тегло при раждането си са деца, чието тегло не отговаря на тяхната възраст. Тоест, най-образно казано, например, едно бебе, което се е родило на термин, а тежи 2000 грама, тегло, което не отговаря на нормалните показатели на здраво доносно новородено. В предишната лекция аз ви обясних особености физиологичните на недоносеното. Тук ще ви обърна внимание по-скоро на техните функционални особености. Класификацията за недоносените е 4 степена. Най-леката степен е първа. При нея бебето тежи между 2 и 2500 грама. Втора степен, с тегло при раждането, децата са между 2000 и 1500. Трета степен, тегло при раждане между 1500 и 1000 грама. И четвъртата, най-тежка степен, това са децата с тегло при раждане под 1000 грама. Най-общо казано, всички недоносни са функционално незрели. Функционално и анатомично незрели. Ще се опитам да проследя по органи и системи това, което се случва с тях и това, което налага техните определените специализирани грижи. На първо място дихателна и сърдечно-съдова система. При децата, които са родени преди 32-а гестационна седмица, за масово това са децата преди 8-я месец. 8 лунален обаче, той отговаря на 4 седмици. При тези дечица обикновено е недоразвит или липсва като количество така нареченият сърфактан. Сърфактанта е особена част от дихателната система. Това е особен фосфолипид, чиято роля е да поддържа повърхностното напрежение на алвеолите. Алвеолите са най-малката структурна единица на белия дроб. Липсата на този сърфактант много често плюс структурно недоразвитият бял дроб определя нарушената вентилация, т.е. затруднение в дишането при новороденото. Обикновено недоносеното новородено има и незрял център на дишането. Центъра на дишането обикновено отговаря за ритъма на дихателните движения. Така че липсата на сърфактанта, понякога недоразвитият бял дроб, чисто структурно, незрелият дихателен център определят и различните проблеми при недоносеното новородено, свързани с дихателният процес. На второ място, недоразвита е сърдечно-съдовата система. Може би една голяма част от вас знаят, че вътре отровно белият дроб не функционира, тъй като детето е във водна среда. За да се изключи белият дроб от дишането, в сърцето съществуват нормално комуникации, отвори между предсърдията и камерите. При здраво доносено новородено,
в момента на раждане тези комуникации се затварят първо функционално и после анатомично, при което белият дроб се включва в дишането. За разлика от доносеното новородено, при недоносените деца тези комуникации между предсърдията и камерите остават незатворени, което прави при определени обстоятелства възможно кръвта да преминава през тях в обратна посока от нормалното движение, като това отново пречи на дишането най-вече. Натоварва се белия дроб, а оттам и проблеми с дихателната дейност. При недоносените новородени, освен това, е незряла и нервната система. Незавършено е развитието на мозъчните съдове, т.е. при повишено налягане те са много по-пропускливи и това определя и по-чести кръвоизливи в черепа при поводи, при които едно доносено бебе би реагирало нормално, т.е. то не би имало тези кръвоизливи. Освен това, недобре развита е кръвно-мозъчната бариера. Това е бариерата между кръвоносните съдове и нервната тъкан. Това определя и по-лесната възможност за възникване на инфекция в мозъчните структури. И нещо много важно за по-нататък, за доброто нервно-психическо развитие и изобщо за функционалното развитие, е, че при недоносените е недоразвита васкуларизацията на ретината. Тоест, недоразвити са съдовите, които кръвоснабдяват ретината. Ретината е тази част от окото, която отговаря за предаването на зрителната информация към мозъка. Част от системата за виждане. Особеностите в тези три системи, заедно с несъвършената терморегулация на недоносеното, налага отглеждането му в ковьоз. В ковьоза или инкубатор, наречен още, се поддържа температура и влажност на въздуха, които са оптимални и максимално близки до вътреутробните параметри. Целта е да се намали стреса върху тези системи, тези три основни системи. Проблемите, в които много често са сериозни, налагат специфично лечение, специфично и продължително лечение. При нужда в ковьоза се подава въздух, който е обогатен с кислород, а в най-тежките случаи, при невъзможност на детенцето да диша самостоятелно, се налага облишване и апаратна вентилация. При апаратната вентилация дишането се осъществява посредством машина при предварително поставени тубуси или тръбички в дихателните пътища на бебенцето. Лечението е продължително и специфично, извършва се в неонатологичните отделения. Това са отделенията за грижа за недоносените деца, най-често в интензивни отделения. Не по-малко важна е храносмилателната система на недоносените новородени. Съответно, тя също е незряла както функционално, така и анатомично. Много важно е да знаете, че е недоразвит рефлекса на гълтане и сукане, както е недостатъчна координацията между дишане и гълтане. Особено при бебетата, които са с възраст по-малка от 32 гестационна седмица. Защо обръщам внимание? Най-добре е бебето да суче. Най-добре е то да получава кърмата на собствената си майка. Но при децата под 32 гестационна седмица това най-често е невъзможно. Там се налага по-специално специален начин на хранене, който зависи от степента на недоносеност. Почти винаги недоносените бебета имат гастроезофагиален рефлукс, т.е. те повръщат. Това се дължи на факта, че е незрял мускулът, който затваря отвора между хранопровода и стомахчето на бебето.
забавено изпразване на стомаха, което също влошава повръщането. Тези бебета имат различна перисталтика на стомашно-чревния тракт, както и недостатъчна активност на стомашните, чревните и панкреатичните ензими, което се свързва с забавеното смилане и резорбцията на храната. На всичкото отгоре те имат и несъвършена бариера на чревната лигавица, която е много по-пропуслива към антигени и алергени, т.е. тези деца са по-склонни и към инфекции. Освен това е в недостатъчно количество и ензима, който разгражда билирубина. Това определя по-продължителната физиологична жълтинца при недоносените. Тези особености на храносмилателната система налагат и някои по-специфични грижи при храненето. Те отново са свързани с степента на недоносеност. Това, което вие трябва да знаете, е, че най-добре е бебето, недоносеното бебе, да получава кърма, и то кърмата на собствената си майка. Природата е направила така, че кърмата на майката на недоносеното да отговаря на неговите завишени потребности. Недоносеното бебе има по-високи нужди от белтък, за да може по-интензивно да нараства и да се изграждат неговите органи и системи. В природата се е погрижила кърмата на недоносеното бебе да е с по-високо белтъчно съдържимо. Т.е. най-добре, ако можете вие да цедите и да давате кърмата, за да си храни вашето дете, когато бъде поискана за тези цели. Разбира се, тя не може да задоволи бързо растящите нужди, поради което в практиката се е наложило използването на така наречените обогатители за кърма. Това ви го казвам чисто информативно, защото попадайки в отделение, което храни с кърма, майчина или донорска, може да чуете, че се използва и обогатител. Трябва да знаете, че обогатяването на кърмата за хранене на недоносни се извършва единствено и само в неонатологично отделение. В домашна обстановка това не може да се случва. Ако поради една или друга причина не можете да давате кърма, то вашето бебе ще бъде хранено с специална формула за недоносно новородено, която ще задоволи по-високите потребности енергийни и протеинови на недоносеното бебенце. Вървейки хронологично, стигаме до отделителната система. Тя не прави изключение, също е недоразвита съответно на степента на недоносеност. Бъбрикът е изграден от клетки, като основната клетка, която го изгражда, е нефрон, така се нарича. Нефронът при недоносените бебенца е недоразвит, т.е. той не може да изпълнява своята функция да поддържа равновесието в организма. Освен че е функционално незрял, нефроните са и по-малко като количество. Особено при бебетата, които са родени под 1000 грама. Това напърво определя различните проблеми, които бебето може да има в ранните периоди на адаптация, свързани с задръжка на урина, отоци, бъбречна недостатъчност и така нататък. И нещо по-важно, което в последно време се коментира, за съжаление все още няма консенсус по този въпрос, но децата, които са родени под 1000 грама, в по-късна възраст много по-често са склонни към хронична бъбречна недостатъчност и към високо артериално кръвно налягане, определено от бъбрека. Тоест, тези деца изискват проследяване на функцията на бъбреците, освен задължителното изследване на 6 месечна възраст, което е за всички деца на коремни органи. Налага се проследяването, особено на децата родени под 1000 грама, на определен интервал от време от детски нефролог
и изследване на урината, специфично изследване на урината за микроалбуминурия. Тоест, ако вие имате бебе, което е родено под 1000 грама, добре е периодично да се консултирате и с детски нефролог. При недоносените новородени е нарушена и обмяната на веществата, което често води до хипогликемии, т.е. понижена кръвна захар, както и до различни метаболитни проблеми, които не е предмет на разговор да ви занимавам, но биха имали съществено значение за правилната адаптация на вашето бебенце. Това, което е по-важно, е, че те имат недостатъчни резерви на желязо и микроелементи, което по-нататък се свързва с анемия на недоносеното бебе. Каква ще бъде прогнозата на бебето, зависи от степента на недоносеност, както и от съответните грижи, които са полагани за него. В последните години се повиши силно преживеемостта на бебетата, родени под 1000 грама, но те изискват страшно много внимание, много усилие, както в неонатологично отделение, така и след тяхното изписване. Така, минал е най-тежкия период, свързан с много напрежение, както за вас, така и за персонала на неонатологично отделение. Бебенцето ви е изписано, то си е вкъщи. Какво трябва да правите? Какви специални грижи налагат това, че то е недоносно и какво трябва да се проследява? Така, на първо място това е неговият растеж и неговото развитие. Тези неща се извършват в детската консултация. Проследяването на недоносното новородено до една годишна възраст се извършва от педиатър, неонатолог, неговия личен лекар и невролог, а при определени случаи и от специализирани профилни специалисти, като уши, нос и гърло, офталмолог и така нататък. Растежа, т.е. как нараства то на тегло, ръст, как нараства неговата обиколка на главата, се проследява по време на детската консултация. Трябва да знаете, че през първите месеци се наблюдава така наречения catch-up growth или скок в растежа на недоносените, с който те догонват връстниците си. Най-коректно е показателите на неговия растеж да се проследяват чрез криви. За недоносените има отделни растежни криви от тези за доносените новородени. В България най-много като че се използва растежната крива на Фентън. Добре е неговите показатели да се нанасят, за да се види дали то се развива правилно. Най-образно казано, до края на първата година недоносените новородени наваксват и се изравняват като ръст и тегло с връстниците си. Нервно-психическото развитие на бебенцето се проследява също на детската консултация, освен всеки месец. Задължително е проследяването и на 4-та гестационна седмица, коригирана възраст, 3-ти, 6-ти, 9-ти и 12-ти месец, коригирана възраст. Тук вмъквам понятие, което използвах в предходната лекция. Коригираната възраст касае единствено и само недоносените. Най-образно казано, тя започва от вероятния термин на раждане. Тоест, ако вашето бебенце е родено образно 2 месеца преди вероятния термин на раждане и в момента е на 4 месеца календарна възраст, неговата коригирана възраст ще бъде 4-2, т.е. 4 месеца минус 2-та преждевременно. Неговата коригирана възраст е 2 месеца. И така, задължително е проследяването на зрението на недоносените новородени. Тема, която лично мене в практиката съм забелязвала, че родителите много ги притеснява. Като цяло битува схващането, че всяко недоносено има проблеми с зрението и може да бъде сляпо. Не, това не е така. Това важи за определена категория недоносени. Ако вашето бебе е родено 3 седмици преди вероятния термин на раждане и не е имало никакви особени проблеми,
не се тревожете за неговото зрение. В България скрининга за ретинопатия на новороденото е много добър и много добре организиран. Извършва се началото още в родилно отделение и на задължително проследяване подлежат всички деца, които са под 1500 грама тегло при раждане и възраст навършен 32 гестационни седмици. А за децата с по-високо тегло при раждане 2000 и по-малко от 2000 грама при раждането се извършва такъв скрининг, ако те са имали вътречерепни кръвоизливи, апаратна вентилация, така нареченото обменно кръвопреливане, сепсис, тежка асфиксия и така нататък. Това са все специфични показатели, които определят този скрининг. Първият преглед се прави от очен лекар, още в самото отделение. По-нататък задължително се проследяват децата, при които е написано в епикриза, че трябва да бъде проследено на 6 месеца и на 1 годишна възраст, след което ежегодните прегледи са по преценка на очният лекар. В последно време се налага, въпреки че няма консенсус, и проследяването на слуха, особено при децата с тегло при раждане по-малко от 1500 грама. Все още не е залегнало като официално и задължително изследване, но така или иначе първия преглед се прави отново в родилно отделение, в високо специализираните неонатологични отделения. Ако първия преглед е добър, т.е. ако няма нищо притеснително, повторен се налага след на 6 месечна възраст, а при някакъв проблем или притеснение, втория преглед се прави на 3-4 седмица с евентуално уточняване на проблема до 3 месечна възраст и предприемане на съответните мерки. Нещо много важно също в моята практика, което съм забелязала, че тревожи родителите на недоносените. Това е част от тези специфични грижи, а именно имунизациите. Кога трябва да бъдат правени имунизации, при кои деца да се правят, при кои деца да не се правят? Това си е специална наредба и специална точка в имунизационния календар на Република България. Имунизациите на недоносените деца започват най-рано на 2-месечна коригирана възраст, т.е. два месеца след вероятния термин на раждане. Като разбира се, има различни особености. Това, което е по-важно да знаете, е, че ако по една или друга причина се налага отлагането на имунизациите за период по-дълъг от 6 месеца възраст, това става с така наречената лекарска комисия, ЛКК комисия, която има във всеки град, във всеки един РИОКОС. И споменах, че храненето е изключително важно. Според последните проучвания, правилното хранене на недоносеното, започвайки старта още от болницата от първите часове и продължавайки нататък, корелира с неговото правилно физическо и нервно-психическо развитие. В моята практика, за съжаление, имам деца, които по една или друга причина е било забавено правилното хранене и правилното захранване, които все още не могат да компенсират. Не знам защо, но понякога човек не обръща внимание толкова на храненето, а то определя и правилното функциониране на всички органи и системи. Това, което трябва да знаете, ако храните бебето с кърма, това е идеалният вариант. А поради една или друга причина храните с формула за недоносено, то храненето на вашето любимо същество трябва да стане до вероятния термин на раждане и до 3 кг. Т.е. не трябва да сменяте формулата за недоносени преди тази възраст и преди тези килограми. Трябва да са изпълнени и двете. Ако вашето бебе е направило 3 кг, но все още не е достигнало като възраст вероятния термин на раждане, то не би трябвало да сменяте формулата за недоносени.
И един въпрос, който много вълнува родителите, е кога да захранят своето дете, което е родено повече или по-малко недоносено. Пак битува схващането, че колкото по-рано се захрани, то ще бъде толкова по-добре. Не е така. Аз ви споменах, че лигавицата, чревната лигавица е много по-пропусклива към антигени и алергени. Тоест, ранното захранване на тези деца повишава риска от алергични заболявания, които и без това са във висок процент в днешно време. Не зная, нали, мисля, че споменах в предната лекция, но захранването по препоръка на Европейската педиатрична асоциация по гастроентерология и хранене трябва да започне най-рано 17-та и да приключи най-късно 26-та седмица от вероятния термин на раждане. Тук, т.е. пак влиза в сила така наречената коригирана възраст. Вие трябва да изчакате вероятния термин на раждане и от него да броите 17 седмици. 17 седмици, грубо са 4 месеца. Захранването трябва да стане между 4-ти месец и 6-ти месец, образно коригирана възраст. Как ще се протече то и какво точно ще давате, това вече е предмет на детската консултация. Не знам дали успях да ви бъда полезна. Целта на моята лекция беше да ви обясня защо недоносените се нуждаят от специфични грижи, специални. Естествено, всички знаем, че те са по-особена категория и че наистина имат нужда от специфични грижи. Опитах се да ви обясня, че те не са умален модел на доносното бебе. Те все още продължават да се развиват от момента на раждането си. Надявам се да съм ви била полезна и очаквам отново да се видим в ефира на Дечко.бг. Хубава седмица!